Държавата в битка срещу измамите с ДДС при покупката на автомобили и на имоти. Правителството предлага при купуването на кола или имот от юридическо лице фирмата да не си възстановява целия данък добавена стойност. Но нашият колега Богомил Грозев е с нас сега, за да ни даде още малко разяснение. Това ли е така нареченият данък уикенд, за който говорим целия ден? И по какъв начин това ще засегне компаниите в страната? Точно така. Това е така нареченият данък уикенд, макар че има една промяна, но да въведем и малко и зрителите в първоначалния вариант. Той беше такъв, че идеята беше, че много от фирмените активи, като например автомобили, имоти, лаптопи и телефони се ползват, освен за фирмени и за лични нужди. Първоначално Министерството на финансите предложи работодателите да казват каква част от времето тези активи се ползват за лични нужди на служителите или за служебни. Правителството трябваше така да въведе това правило да важи за всички активи над 700 лева. След днешния съвет за тристранно сътрудничество обаче станаха малки промени и сега идеята изглежда така. Частично ще се възстановява ДДС за автомобили и имоти. Изключваме лаптопите, изключваме мобилните телефони, като идеята е да се пресекат многото злоупотреби. Това са всъщност най-скъпите покупки и респективно с тях се източват и най-много ДДС, което губи държавата респективно. Ще има и праг. Новият режим се отнася за скъпите коли и имоти. По думите на финансовия министър, прагът ще е от порядъка на нещо между 35 и 50 хиляди лева, но все още не е конкретизиран. Те първа ще се дефинира и дали става въпрос за товарни автомобили или пък за примерно джиповете на шефовете, които да попадат под този режим. 95% от новите автомобили в България са регистрирани на фирми, но много голяма част от тях се ползват за лични нужди, което и в момента е нарушение на закона. Според финансовия министър, от това държавата губи десетки милиони. Новата идея на финансовото министерство е да не се признава цялото ДДС за възстановяване, защото се предполага, че част от активите се ползват и за лични цели. Оттам нататък спираме, в кавички казвам, надлъгването, дали един 5-местен джип Range Rover, не за да прави реклама на дадена марка, за да кажа скъп автомобил, дали се използва за целите на икономическата дейност на съответния оператор или за лични цели. Сами разбирате, че при около 250-252 работни дни в годината, остатъкът до календарния брой на дни в годината е време, в което много от собствениците на бизнеси могат да се изкушат да използват активите за собствени цели. Какви обаче ще са точно критериите? Тепърва ще се уточнява. Дали само за колите на шефовете или за всички фирмени коли? Тепърва ще се уточнява и какъв ще е процента на признатия данък. След седмица Министерството ще предложи новия проект. Бизнесът заяви, че подкрепя идеята. Не мисля, че ще го натовари особено. Напротив, би трябвало да спре някои злоупотреби и също така това нещо по нашите представи е една практика в доста европейски държави, така че не е нещо ново. Подкрепа по промените в закона за ДДС дадоха и синдикатите. Тепърво обаче този проект на закон ще се обсъжда на Министерски съвет и след това в пленарната зала на Народното събрание. За новините на Нова, Богомил Грозев.